Природните аномалии в Добруджа през последните години поставят на изпитание земеделските култури. Да отговориш на предизвикателствата на климата, тази цел следва фирма DuPont Pioneer с продуктовата линия царевични хибриди Optimum Aquamax. Те дават сигурност и гаранция за високи добиви, изтъкна Иван Костадинов пред фермери от Североизточна България. При по-голямо засушаване тези хибриди имат контрол, регулиране отварянето на устицата, използват много по-ефективно наличната почвена влага, притежават зелен ефект или така наречения stay green ефект и в крайна сметка при нива на добив от около 400-450 кг, което за царевицата е доста нисък добив, разликата между Aquamax хибридите и конвенционалните хибриди е около 80-90 кг. А в същото време това ново поколение хибриди притежава изключително добър генетичен потенциал за добив и при по-благоприятни условия. Опитите показват, че хибридите от тази продуктова линия дават от 15 до 18% по-високи добиви в сравнение с конвенционалните хибриди. От това поколение хибриди предлагаме в ранната група FAO 200, P8523, който е 260 по FAO, в група 300 до P9175. В група 400 имаме два хибрида. Това са P0216, 480 по FAO и P9915, който е 430 по FAO. А в група 500 P0412, един много добър хибрид, както за отглеждане за зърно, така за производство за силаж и за производство за биогаз. Нараства търсенето на специфични хибриди, предназначени за производство на царевичен силаж за биогаз, подчерта Иван Костадинов. Компанията отговаря на търсенето с конкретни предложения. Хибридите са в група 700 по FAO, един изключително добър хибрид с много висок потенциал за добив и балансиран между зърно и листностъблена маса. От зърното се получава енергия, от листностъблената маса се получава обем на силажа. Това е P1921. В група 550 по FAO имаме още два хибрида. Един е 34Y02 и 34B23. Два хибрида от линията Optimum Aquamax е изпробвал по полетата си Николай Алексиев, който обработва 30 000 декара в землището на село Красен. Така според него рискът при неблагоприятни условия се свежда до минимум. Представят се много добре. Много добра коренова система. Тръгват бързо пролетта, развиват добра коренова система. Едър кочан, добре озърнен. Растенията се движат така с едни гърди пред останалите, така да се каже, спрямо останалите царевици. И сме общо взето много доволни. За втора година ще ги ползваме на нашите полета. Така залагаме на, може би, 70% на тях. В стопанството на Николай Алексиев предстои да се засеят 5600 декара с царевица. Каква е била изминалата стопанска година? При нас миналата година беше добра за царевицата. Така получихме доста добри резултати. Последните години не е имало такива резултати при царевицата. В сравнение с останалите даваха наистина по-добри добиви и затова и ще заложим повече на тях тази година. Кристиан Петков обработва 20 000 декара в община Генерал Тошево. През последните две години ползва продукти от линията Optimum Aquamax. Как са се представили тези хибриди в стопанството му? При по-продължителното засушаване издържа доста по-добре, се държи спрямо останалата царевица. Има ли разлика в добива? Какво прибрахте? Все още е доста голяма новост. Те първа, втора, трета година ще се види какво се случва и реално каква е разликата между останалите конвенционални хибриди на царевица. Сигурност при суша и добри стопански резултати, дори и при екстремни условия, това е най-голямото предимство на царевичните хибриди от линията Optimum Aquamax.